Встречайте моих любимчиков. Липсва ли ви доброто старо време? Върнете го с Пионер Лукс, първият в света препарат за пълно преобразяване. Пионер Лукс превръща съвремието ви в мечтания соц. Изработен изцяло от биопенсионери, Пионер Лукс прониква дълбоко с елегантен комунизъм, почиства и преобразява напълно всякакви повърхности на паметници, монументи и други. Със своята подобрена формула от микрокомсомолци, Пионер Лукс преобразява съвършено от сърп до чук. Да вземем, например, паметника на Радой Ралин. Втривате Пионер Лукс равномерно с вестник дума, оставяте микроконсумолците да проникнат дълбоко, забърсвате и готово. От Радой Ралин получавате Йосиф Сталин и то за броени секунди. Вече не е нужно да чакате цяла петилетка. С Пионер Лукс можете да превърнете пластмасовия си корейски автомобил в чисто нов съветски автомобил. Необходимо е само да втриете препарата, да изчакате 15 години и вашата лада ще грейне пред дома ви. С Пионер Лукс дори впитите ви дънки отново могат да се превърнат в сив велурен панталон. Пионер Лукс превръща порочната чалга фризура на сина ви в истински комсомолски перчем. Ако поръчате Пионер Лукс преди априлския пленум, участвате в томбола за семейна гарсониера в Младост 4 и намаление от 45% от карта за двуседмична почивка на станция Дружба на хотел в Свети Константин и Елена.